Chesty trosh den den. Happy birthday to you. Милионер зелено. И всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. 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 Happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. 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 Зелено и всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. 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 Happy birthday to you. Милионер в евро и всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta.
Vou dar. Cadê meu abraço?
Thank you.
facem adaptare pentru că cu ceapă. Bravo, Milenka! Cina mediavo preulia de uma senki. Oh! Acho que pomagina sem cacho. Da moi zete. Ai. Hai. Ce ceva zdeați în banii? Ce ceva? Ce ceva? Ce ceva? Ce Вилиам Принцу, специално тук е Кирдия Кагили, Тарити Мама и Саманта. Nacían tu corcori, ti mama tu que acate, em subilo te ovel, oi tutka araquel, ti mama tu que te janetari, che te merel tu que em te del povogi. Mama bene la moraco, tu sei ante mamma che con sveto nei vasno, tu viliamo sciugio, ti mamma bene la moraco, tu sei ante mamma che con sveto nei vasno. Thank you.
și masă-ncica, a venit la pandă, nu i-am de pe machiaj. We'll be right back.
Thank you.
Ce da prințesa! Ce da prințesa!
ciotacti. I surna basale ela, miro mica che lela. Oi si pervonivo, tu me sempre ta classa. Всички действия на дявола, запрети на нечисти духове и изгони.
Очисти творението на Твоите ръце и като потребиш силата си действие с мъжеста на скорбото за Ти, дай им да побеждават над Него и над нечистите му духове, да получавайки от Тебе милост да се удостоят с безсмъртните небесни Твои тайни и слава да отправят на Тебе Отца и Сина и Святия Дух, сега е винаги и вовеки веков. Амин. На Господа се помоли, Господи помили, и си му дал възможност за живот вечен, после за това, че приха не си го презрял. Аз видим, че звучало вечението на Христа, право спасението на света, сам ти тримите без царствите и свои създания, слава Христа Твоего, почни членове на църквата си със съди осветени, синове и дъщеря на светлината и наследници на царството ти, да като преживее по заповед и като запази печат неповреден, и увари дрехата си незапетнена да получи блаженството на светите в царството ти. По благодат и милосърдие, човеколюбие на народните си, с кого си е благословен заедно с пресветия, благия и живоряш Твой дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му глава? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му глава? Отричаш ли се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му глава? Отрекате ли се от сатаната? Отрекате ли се от сатаната? Отрекате ли се от сатаната? Съчетавате ли се с Христа? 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 И вярвате ли в Него, вярвате в Него? Като Цар и Бог. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Син на Божия единородния, който е роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, но същен с Отца и чрез което всичко е станало. Който заради наш човек и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раздан за нас и Понтия Пилат и страви бе погребан и възкъсна третия ден според Писанието. И възлезе на небесата, седи от ясно на Отца и паща бе да се слава да съди живи и мъртви и царство не ще има край. И в Духа Света го Господа, животворящия, който с Отца изхожда, кому се покланяме и го славим на равно с Отца и Син, който говори чрез пророчество. В една свята Вселенска и Апостолска църква изповядаме едно кръщение за прощаване, на което чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетахте ли се с Христа? Съчетахте ли се с Христа? И поклонете му се. Покланям се на Отца и Сина. И Светия Дух. Единосъщна и неразделна троица. Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и вовеки. Да се помолим, Господи помилуй, за този свят храм и за ония, които влизат в него, с вяра, благоверие и страх Божий на Господа, да се помолим. За да дойде върху тази вода, ще е по действие на свръхестествената троица, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да се окаже тази вода, прогонваш всеки коварен замисъл на видими и невидими врагове, на Господа да се помоли. Господи, помилуй! За да станат тези, които се кръщават в тази вода, достойни за нетленното царство, на Господа да се помолим, Господи помилуй, за да бъде тази вода за тях ваня на отловението, за прощение на греховете и дреха на нетлението, на Господа да се помолим, Господи помилуй, като спомни се всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица, винаги Дева Мария, нека сами себе си и други целия на живот на Христа благодаря. Тебе, Господи, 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 Господи
Твоите делания, но също да достаем Твоите деса. Амин. Стави, които обидите на Себе, на Твои красички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твои красички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. На Господа да се помоли. Господи, помилуй. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лично света, сега и винаги и във веки веков. Амин. Воне, алилуя, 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 воне, алилуя, алилуя, алилуя. Воне, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лично света, сега и винаги и във веки веков. Амин. Помазва се ръбът Божий, Алеша, селей на радост името на Отца и Сина и Светия Духа ми, за изцеление на душа и тяло, за да слуша Твоите заповеди, Твоите ръце ми сътворих и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Кръщава се Божия трап Алеша, името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Кръщава се Божия трап Страхил, името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Святия Дух. Амин. Не, на кръстник. Tu vilijamo čujo, ti mama penela morako, tu si ja te mama ke, ko sveto najvažno. Tu vilijamo čujo, ti mama penela morako, tu si ja te mama ke, ko sveto najvažno.
и в днешния празник сте живи и здрави. Амин. Две калинки с пъстри пелеринки, две калинки с пъстри пелеринки, под дъжда вървели, песнички си пели, под дъжда вървели, песнички си пели. Тра-ла-ла-ла-ли, нека да вали, тра-ла-ла-ла-ли, нека да вали. От дъждеца, ах, нас не ни е страх, от дъждеца, ах, нас не ни е страх. Две калинки като балеринки, две калинки като балеринки, под дъжда танцували, пели, лудували, под дъжда танцували, пели, лудували. Давай напред. Клас.
Изурна баша лела, мировника келела. Ой, си прво ниво, у ме се трета класа.
Thank you.
Я фамилия центра. Хубаво, фанелакът е тук, където е изгодно. Thank you.
Bye.
Nico, dai parite, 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 dai parite